попадения. Сега ще ги коментираме заедно с моите гости, PR-експертите Дони Каризова и Десислава Лованова. Дами, много се радвам, че точно вие сте тук днес, за да може да минем през кампанията, която продължава своеобразно с поглед към балотажите в неделя в страната. Постигнаха ли целта си част от кандидатите в тази кампания, с тези послания, с тези видеоклипове? Каква е вашата равносметка към днешния ден? Ами зависи за кого говорим. По принцип някои от тях постигнаха целта си, може би въпреки посланията и въпреки рекламната си кампания, защото моя извод от тези рекламни кампании, които видяхме по време на изборите, са първо, че те са самоделни, направен голямата част, разбира се, кандидатите от големите населени места имаха и професионална подкрепа, но повечето от материалите са направени самодейно, така да се каже, да. И им личи. Второ, те са безкрайно неграмотни. Всъщност най-големия проблем на тази годишната кампания беше още повече слизане надолу в нивото на грамотност. Представете си какво е нивото на грамотност на обикновените граждани, кандидат кметовете и техните екипи грешат по този начин. И също така последното нещо, което ми направи много силно впечатление, е абсолютно никакво незачитане на авторските права на музикални и други произведения, които бяха използвани на общо основание в клипове на най-различни от всички партии кандидати. Сигурна съм, че нито един от тях не си е платил авторските права. Госпожо Ризова, на вашата равносметка. Като се има предвид, че Антон Хекемяна идва от новините, а понякога в новините стават грешки в надписите, всички знаем, защото много се бърза, има много информация, така че да кажем, че можем да ги простим с не толкова лека ръка. Забавлявах се наистина на тези избори. С оговорката, че това не са новини. Да, с оговорката, че не са новини. Разбира се, в стила на закачките и народното творчество по темата. Преди години се връщах от чужбина през Сърбия за България и там имаше местни избори. Един от кандидатите беше издигнал лозунга «Баш наш». Оказа се, че на тези избори в България само в малките населени места знаят кой е баш наш. Като, например, да кажем в Монтана, където избират кандидат за седми път един и същ, и в други населени места, в които си е ясно кой ще си спечели. Докато в столица... Това е лирическия герой, баш наш. Баш наш. Ами така си го представям. И аз да видя някой да кажа, ето това е моя човек. В столицата имахме една друга игра и тя е доста по-дълбока. Ние с Деси си говорихме и преди ефир в гримьорната, че всъщност има изненади. Аз лично не съм изненадана от резултата на Васил Терзиев. Изненадана съм от това, че през цялото време се чувствахме като герои в Междузвездни войни. Люк Скайуокър търси баща си и роднините си. Можеше да излезе от този разговор, изобщо да не влиза в него, да спечели много повече, ако го беше направил, имайки предвид, че го съветва един от най-добрите пиари в България. Поздравления за резултата. Всъщност Жоро Куртев, който не крие, че работи по кампанията, е работил и с президенти на България, и с други важни фигури, така че той знае какво да направи. Ако трябва да погледнем ситуацията с Ваня Григорова, там пък се вижда дългата ръка на Костадин Паскалев, един човек, който беше кмет на... Той дясната страна с нощи на изявлението. Първото всъщност изявление след предварителните резултати. И беше успешен кмет от Благоевград, така че тези, които там са били зад избирането на Ваня Григорова, са помогнали. За Антон Хекемян мога само да кажа, че има два сценария. Или са изправили някой срещу Васил Терзиев, който да бъде, опитали се да бъде негов огледален образ, или ГЕРБ са искали някой да загуби изборите вместо тях в София. Защото... Хипотезата с аналогията от 2016-та президентските избори Цецка Цачева и Румен Радев. Госпожо Лованова, искам да върна обаче разговора на PR-експертността в контекста на това имаше ли грешки при комуникацията. Васил Терзиев, роднинските му връзки. Можеше ли този разговор постоянен като нишка да не съществува по време на кампанията, ако още в самото начало това беше премислено като един основен удар и критика, постоянна, перманентна от страна на неговите опоненти в тази битка? Не мисля, че можеше да не съществува този разговор, защото той е изключително
важен за цялото ни общество и е истински разговор. Можеше ли да бъде отигран обаче по различен начин по-скоро? Предполагам, че можеше да бъде отигран, ако кандидатът е искал да бъде отигран още от самото начало. Тоест, това, което не трябва да обвиняваме само експертите и пиарите. Да, тя ги има. Има ли кой да ги слуша? Защото... другия въпрос. Да, защото в случая съм абсолютно сигурна, че те са знали как се отиграва такава ситуация. Тя е класическа. Няма нищо трудно в това да я отиграеш. И аналогията с Люк Скайуокър беше много, много адекватна. Всъщност, целият този сюжет, той е всъщност архетипичен сюжет за сина, който е сина на злодей, който се превръща в герой. Така че има и класическо отиграване на тази ситуация и съм съгласна, че тя трябваше да бъде сложена в самото начало на кампанията, обговорена по правилния начин, за да не се оставят, да не се остави възможност за интерпретации в последствие. Само, че там имаме един кандидат, който има собствено мнение най-вероятно. Без да знам абсолютно нищо, имам предположение, че може би той самият не се е чувствал и подценил е ситуацията или се е смятал, че това не е тема, която... Не уязвим до такава степен. Не уязвим до такава степен, да. По отношение на самоделността на тези видеа, които показахме в кампанията, това какво говори? А пак клоня към пиар експертите. Можем ли да говорим изцяло за това, че те в някакъв смисъл липсват? Или по-скоро кандидатите, които са изключително много, не се доверяват и нямат средствата, ресурса да се допитват до пиар експертите? Кой пиар експерт съветва Антон Хекимян да се бие с жена, макар и шампион в лека категория? Това е много добър въпрос, между другото. От друга страна, единственият спортист истински... И не го казвам в контекста на този пример. Изобщо има много коментираме примери такива. Дали са самоделни или ги съветват пиари. Разбира се, пиарът или рекламният специалист не е някакъв свръх човек, който знае всичко и винаги има точния ход и разполага с всички отговори. Това изобщо не е така. И всички сме хора, всички правим грешки и в личния си живот, и в професионалния си. Много е лесно да, когато вече са минали изборите, отстрани да критикуваш, давам си сметка, но гледайки сега, си задавам чисто като зрител тези въпроси. Другото нещо, което пак като архетип тръгна да се коментира, това беше, че Ваня Григорова много често говореше за проблемите на малкия човек, за проблемите на работещия човек. Тя като синдикалист постави милионерите и богатите. Никой не обича милионерите. В световен мащаб има една цяла кампания, сериали има в момента супер известни, които точно около това се въртят. Един от главните герои на сериала, който следя, който е прокурор на Нью-Йорк, се заигра с синдикатите на портиерите в Нью-Йорк, за да се противопостави срещу билиардерите. Това обаче свърши ли работа на Ваня Григорова? До момента явно и върши работа. Но според мен е време да престане да казва на хората, че всъщност малките хора, малкият човек, защото гласът на един малък човек и гласът на един милиардер, когато отидеш да гласуваш, тежи по един и същи начин. Ти изпълняваш своето право да гласуваш. Разбира се, ако се върнем от към забавната страна, нейните клипове бяха забавни, интересни, с това, че може да казва не и да казва да. Ако тръгнем да се заиграме за това, че два пъти да на български означава не, можеха да се получат още други смешни неща. По места имаше много забавни кандидати, точно които се опитаха по непрофесионален начин, гаделичкайки чувството за хумор или съзнавайки, че трябва да изпъкнат с нещо, да направят нещо интересно. Имаше кандидати, които слизат от хеликоптери или карат мотори. В Хасково имаше много интересна надпревара и много интересен случай с министъра на финансите. Който не може да гласува. Което показа, че и той е смъртен и той е обикновен гражданин. И закона въжи и за него, между другото. Точно така. Става въпрос за 6-месечното уседнало, за да можеш да упражниш правото си на глас на местни избори. Още нещо. Сега в последната тази седмица, всъщност, в която вече се намираме, в неделя ще се проведат балотажите. Къде вие смятате, че трябва в каква посока да се промени направлението на тези пиар кампании? Защото и преди мъничко говорих с политическите наблюдатели, които казаха специално за балотажа в София, че той е изключително непредвидим и ще бъде много любопитно
какви позиции, тези и още визии ще сблъскат кандидатите конкретно за София, за да наблюдаваме и балотажа в последствие? Дали нещо може да обърне резултата, дали може да стопи разликата, тъй като Васил Терзиев е с завидна разлика пред Ваня Григорова? Да, той е с завидна разлика, но въпреки всичко му трябват електорална маса, която да го подкрепи на балотажа. И тя трябва да дойде от някъде. И въпросът е дали тя ще дойде към него или ще дойде към другата кандидатка. Моето мнение е, че има много малко време. Имаме на практика 5 дена, в които моето мнение е, че ако не се направи нещо извънредно, нещо, което да накара уважаемия гласоподавател да отиде и да активизира тези, които не са отишли да гласуват. 500 хиляди. 500 хиляди е чудовищна бройка, наистина. Рекламните послания няма да променят поведението на избирателите, според мен. Или поне не в огромен мащаб. Нали, знаем всички, че в момента ще протекат разговори между отделните партии, тези, които със сигурност няма да имат представител, кандидат-представител за кмет в София. Ще трябва да насочат своя електорат на някъде и така нататък. Но мисля, че тук става въпрос за малко по-високо ниво на комуникация към по-малки групи, които съответно управляват по-големи групи избиратели. Сама по себе си пиар-кампанията няма да промени вота, защото според мен всичко вече е казано. Да, това се опитах да разбера с този въпрос. Дали пиар-кампанията и комуникацията е ключова за тази последна седмица или вече говорим за чисто политически ходове, които предстоят от другите формации? Ако вземем за пример Ваня Григорова, тя се прицели в така наречения малък човек, т.е. хората, които се чувстват... които смятат, че са по някакъв начин подценени, онеправдани и че не получават достатъчно внимание от общината. И мисля, че тези, които могат да бъдат активирани, са активирани. Тоест, тази таргет група няма повече потенциал. Тя сега, може би, ще трябва да говори на други хора, които евентуално да привлече. Но би ли могла да се справи обаче с това говорене и на други хора различни, ако не прекъсне сюжетната линия с малкият човек и лошите богати хора и унеправданите бедни? Непривично е образно за един казано, разбира се, синдикалист да прекъсва да говори за бедните и унеправданите. Това би било несериозно. А може ли само през тази комуникация да достигне до друга различна група от хора? В кръга на шегата би могла и ако времето следващата неделя не е толкова топло и не съвпада с есенната ваканция и на хората не им се ходи до Гърция, може и да има някакви промени. Но друго нещо ми се искаше да кажа. На финала сме. На финала. Да. Снощи гледах пресконференциите веднага след обявяването на резултатите. Хванах една по-малка телевизия, която не си беше настроила в точния момент да включи камерите и гледахме как се подготвят самите кандидати за винаги думите, които ще кажат. Винаги най-любопитното идва в такива ситуации. Точно така. И госпожа Ваня Григорова се държеше като малко момиченце, което тук що е спечелило първата си кукла Барби. Била е щастлива. Била е изключително щастлива. Тя обаче е неопитен кандидат. И тези свръхемоции могат да изиграят шега. По същия начин обаче се държаха и щаба на Васил Терзиев, като едни момчета, които тук що са излезли от дискотека и се потупваха по гърба и много се забавляваха на всичко това. Само дето това не е забава. Това са нашите пари, бъдещето на страната, защото ГЕРБ продължава в по-голямата част от градовете да си държи стабилни позиции. И това, което се случи в София, ще бъде показателно не само за тези избори, ще бъде показателно за следващите, за европейските институции, ще бъде показателно и изобщо за това, на къде върви България в политически смисъл. Коя е голямата новина от тези избори? Понеже вчера на много места, поради естеството на моята работа, превключвах каналите постоянно, за да чувам какво казват политически наблюдатели. И на три пъти ми се случи да чуя голямата новина на тези избори е Ваня Григорова. Ваня Григорова ли всъщност е голямата новина? Защото си спомняме на предишните избори. Майя Манолова също мобилизира много хора зад себе си. С повече проценти, ако не се лъжа, цитира ги по-рано, имам ги 27,79%. 9%, ако не се лъжа. Не е ли голямата новина всъщност излизането на ГЕРБ от балотажната рамка? Да.
Това е голямата. Ако говорим за София. За София Ваня говорим, Григорова, да. Григорова е алтер его на Майя Манолова. Хората имат много къса памет. Тя използваше абсолютно същото говорене. Тоест, тя е абсолютно огледален образ на Майя Манолова, която почти стигна до... беше на много малка разлика, за да не стане кмет на София. Между другото, такъв ще е сценарий с Ваня Григорова. Но не, тя не е новина. Тя просто е едно отупано и добре преповторено старо. Голямата новина е, че имаме доста цветен общински съвет в София и ГЕРБ загубиха София, а пък това е началото на края. По предварителни данни с 13 общински съветници. Продължаваме промяната Демократична България спаси София 27. Пак казвам предварителни данни. Финално изречение. Възраждане направиха грешка с това, че си мислеха, че както едно време Бойко Борисов пренасеше харизмата си навсякъде, решиха, че на национално ниво е достатъчно техния лидер да пренесе харизмата си в останалите места и това не се получи. И за мен голямата новина е, че все повече хора изпадат в безизходица и нямат доверие на никой. Ниска избирателна активност. Да. Това го показва всъщност по-ниско от предишните избори. Затова говорихме малко по-рано с социолози. Благодаря ви, дами. Беше ми изключително приятно да ви видя. И ще ви очакваме отново. Между другото, това е идея да ви поканим след балотаж, за да направим равносметка на тази седмица, в която се намираме. Да видим как комуникациите на двамата кандидати, конкретно говоря сега за София, но изобщо какво ще видим през следващите 5-6 дни преди балотажите. Благодаря ви, успешна седмица. Сега бързо отиваме към Ева Костова, защото да, заговорихме за резултатите, влязохме в Столичния общински съвет. Предварителните данни какво показват, какво се случва и с сайта на Централната избирателна комисия. Мисля, че проблема вече е отстранен, но и за това излязоха шеги, споменах го по-рано. Еве, давай с последна информация в 11:39 минути. Да, проблема вече е отстранен, вече дори не се говори за него. Иначе 36 са общинските избирателни комисии, които до този момент са пристигнали тук в ЦИК, въпреки че това ни изглежда малко на фона на общия им брой. От комисията обясняват, че е типично темпото, с което се движат, и то никак не е лошо. Що се отнася до грешките в протоколите, какъв брой са, от какъв тип са, все още е рано за тези въпроси. Не е ясно и какъв е броя на недействителните бюлетини. Ще трябва да почакаме и за да разберем това също така. Това, което обаче се ангажират от Централната избирателна комисия, да се произнесат в срок, т.е. 2 дни след края на изборния ден, когато обявят официалните резултати и окончателната избирателна активност. През това време ще очакват също така и решението на съда, което ще затвърди или пък ще отмени отмяната на машинния вод на втори тур. Благодарим ти, Еве, за тази информация. Гледаме те и в новините. Днес ще е тежък работен ден и за теб, но това е положението до утрешния ден, когато очакваме вече от Централната избирателна комисия, както са заявили, че няма да закъсняват, да представят официалните окончателни резултати, да видим дали ще се справят, защото, доколкото разбирам, не върви особено ускорен този процес. Реклама сега, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук. Отделили сме време, освен за избори, и да погледнем към прогнозата за времето. Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология ще дойде, за да си говорим за това какво ни чака през следващите дни. Лятото все още сякаш е тук с тези хубави температури. До кога обаче?